Анелия е поп-фолк певицата, която се наложи като стилното лице на жанра. Тя е тази, която разчупи клишето с късите пули и показа, че и панталонът с ръб може да е секси. Това обаче не значи, че и около нея не се завихрят скандали, характерни за средите на поп-фолка. Може би най-големият сред тях е любовният триъгълник, в който попаднаха тя, бившият и съпруг Коко Динев и колежката й Емилия. На Динев му се носи слава и той я затвърди след като се разведе с Анелия, за да заживее с съперницата й. Историята добила измеренията на съпълнен сериал, защото и двете поп-фолк певици имат деца от него. Връждата помежду им пък непрекъснато се разпалва. Преди няколко месеца Емилия пак подпали фитила, като отправи нападки по адрес на колежката си. Според мнозина, Анелия й го върнала с новата си песен «Да ти викнали такси». Освен подозрителния текст във видеото, тя пребива до смърт конкурентка, която е изиграна от Черната Златка. Анелия отрече това да е реплика към Емилия, но скандалът вече беше на лице. Едва ли някога двете певици ще спрат да бъдат спрягани за непримирими врагове. Интересно е, че друга раздяла доведе до кардинална промяна в имиджа и кариерата на Анелия. Когато през 2010-та приключи връзката и с пловдивския бизнесмен Мартин Данона, стилът ѝ коренно се промени. Никой не вярваше, че двамата ще се раздадат след 2 години заедно. Прогнозите бяха сватба, но Анелия реши друго. Певицата и светли косата си захвърли строгия черно-бял стайлинг и изпя раздялата. Сега тя е по-шарена и по-руса от всякога, но продължава да е на върха. Колкото и хитове да има обаче, според общественото мнение, лицето ѝ не е подходящо за корицата на детска тетрадка. Бурният скандал около ученическите пособия, украсени с лика на поп-фолк певици, още не е затихнал. Лицето на Анелия също беше сред тези, които разгневиха учители и родители. През лятото на 2012-та интернет беше зелен от снимки на Анелия у монокини. Те бяха доказателство, че тя безспорно е сред най-сексапилните певици у нас. Още преди началото на учебната година обаче името на Анелия беше замесено в слухове за спречкване в дискотека. Говореше се, че се опитала да се притече на помощ на Кобрат Пулев, който бил предизвикан от пиян наркодилър. Едва ли европейският шампион по бокс тежка категория се е нуждал от помощта й. Доколко историята за инцидента е вярна, не се знае, но предизвикват доста коментари. Поредната клюка около изпълнителката разказва, че през септември е прекарала семейен уикенд в Париж заедно с бившия й съпруг Коко и дъщеря им Ивон. Светските клюкари сметнаха това за скандално, въпреки че в центъра стои желанието на детето им да отиде в Дисниленд Париж, тъй като се носят упорити слухове, че настоящата на Коко певицата Емилия отново е бременна. Анелия не е най-скандалната певица в своята гилдия, но историите около нея винаги са интересни и жълтата преса обича да пише за нея. Показахме ви някои от любимите им теми, свързани с поп-фолк певицата Анелия.